здравейте, твичери! Отиваме на неизвестен гео по информация на фен на канала от Фейсбук. Той ми е даде информацията преди 2 месеца. Аз я пратих на Марта преди 2 години. Да, Марта ви изрови някъде от Вайбъра, защото бяхме наблизко и ударихме градата. Сега отиваме там. Какви риби има там? Не знам. Лънчевка. Штука, бяла риба, сом. Ще опитаме от всичко. Сега ще видим на какъв гео ни е пратил колегата. И да се надяваме да хванеме нещо. И пишете долу в коментарите ли, искате ли да ходим по информация от вас. Ако искате, напишете на кое място да отидем и пишете какви риби има там. И не ни лъжете много. Ай! Спинаме. Гьола се оказа платен, сега ще видим какво има. Така и така сме тука, били сме път, ще видим какво има. Оказва се, че това е някакво мега платено и в другата част има 1800 човека и дава да се мята само на тапа. И за нас остана това гьолче, в което има сомчета и никой явно не иска да ги лови. Сега ще се пробваме да ги хванем. Първо ще видим колко са активни и колко са много, ще ги мъчиме на лопър попър. Чакай бе, ти си направи от 2 метра проводка, бе. Чай, пробвам ги с воглерче. Видя ли как се извъртя? Видя ли как се извъртя изрод? Ау! Джуманджи и 3-4 са отдолу под блесната. Виж как рият, да. Хора, дойдохме тук на някакво платено. Измятахме всичките примамки, които виждате в кутията. Нищо, ами африкански сомчета. Сложих блесната, последва, удари, 3-4 проследявания имахме на тази блесна. Явно наистина е самоубийка. Дори и африканските сомове я преследват. Сега ще се опитаме да хванем една риба. Нищо, че е платено това. Но пак се доказа блесната, защото нито имахме подгонване, мятахме в сомовете, нищо. Сега да видим дали ще имаме удар. Човек, това беше много мощно. Направо ме разтрес. Много мощна риба, бе, човек. Той полудява за мен. Тя ли му лиеш? Да, бе, не мога да отцелат кюроблятците. Айде, толкова за кова. Тука. Хора, удари сома. И е бая голям. И цен! Абе брат, той е европеец и африкански. Патко е бати мощната риба. То от големи. То от големи. Откачи си. Извече. Откачи си. Абе беше голям. Откачи се хора, абе беше бая голяма риба. Сега ще се опитаме да хване. При аванса и се откачи айфония отново под действо. Айде. Втори опит. То беше голем, бе, брат. Сега ще ти удари пак, бе. Играваме с яйцето, силикон срещу айфон. Марта, това е тея. Не, добро утро. Откачи се, какво става? И този сом се откачи, това втори откачен. Сега ще видим дали е мит, но тази блесна ги кърти. Ицто на силикон ги мури. Ти знаеш какво правихме с ходово момче? Брат, чупа двоицата. Ти не видя ли, че не мога да го атакувам? И как ще го атакуваш? Са много мощни, бата. Ние бяха по 3,5 кг и бляха ебата и ряза. А това беше голема риба, бе? Това беше по-голема от предишната сигурност. Този може би беше около 3 кг. Слага такова, ярка. Айде, аре, аре чиче де, аре де. Видя ли го къде? Ох. Чия скъса, брат. Чия скъса, брат. А. Първата риба на Байткаст. Още не се е усетил, разбираш ли? Още не е дал ряз. Миша има технически проблеми, това ще бъде изрязано. Това пипна макара за 1000 лей, м***. Аре, чич, идвай тук. Майко! Това Майко! Колко пари струва тази въйца, този Спортекс?
беха към 200 лева преди време. А? Толкова. Че тоя сома му мога да изпружи. Аре бач, ево. Това не е имало марян ли, бе? По-голям я. Уха, то лъпна от цялата ма, а? Фана ли го, бе? Тук е, тук е. Ти да не си фанал каракуда, бе? А, май тебе съм фанал. Е. Майко, гледай къде го е. Я видим къде. Къде го ударил? Това нещо не има пауър. Аха, не се е усетил. А то е бейби. Успяхме да заловим втори гигантски сом от американските. Виждате го какъв. То африкански. Африкански. Ли? Африкански сомляк. То колко кило е? 3-4. 3,5. 3,5 за мен рибова може да приключи. Сега. Сега да. Защото тук се плаща на килограм. Виждате за каква риба става на въпрос. Гледайте какви мустаци има. Това чудовище. Малко си приличате. Нали? Да. Айде го взимаме и да се пробваме да хванем още някой такъв. И да освобождаваме на яйцето въйцето. Това ми е първата риба с байткаст помежду друга. Правиме краш тест на лайма. Я да видим. Хоп. Пет не е. Не. Не е никак малък. О, да. Какво? За снел е неуспешния опит. Майко, брат, това как набива? Пак на твоята схема, само че на ярко зелен такова. Севич гир. Така въртележка. Дет се млачи по дън. То е all in, момче. Това те много мощни изроди са. Абе, това не ще се показва. Оня май му беше в гърлото и по-лесно излезна. Ама това... Това няма и намерение. Ще им спирам шпулата на стих, като на туна. Ох, кофе. Вътня вътре. Вътре ли е? Вътре е тежко. Какво красиво сумлее това. Май се различава по европейца. Виж колко са му странни мустаците. Обаче факт, че е мега борбена риба, само мускул. Съди, виж каква му е сплеска на главата. Тялото му е като на змия глав. Айде да го пускаме да си живее. Там, откъдето е дошъл. Ти му мотваш, бата, след едно ще ловиш туни, ми че. Бързак ли? Бързак, да. Това е малък. Пасърва? Това е малък, бата. И това нека в Мобидик. Аре, бе, напъни, бе, фитнес маняк. Напъни, бе. Трябва да си затегна малко аванса. Давай, топлете някакъв. Още не съм го видял, братле. Айде, дигни го да го видим. Чай да затегна, маса да го дигнем. Айде, напани тази въдица. Не, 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 това е много живо. Да, да, малък е друг път. Още едни 50 лева виждам тук. Ох, тиранозавър чурекс. О, то е добрит. От тия дет не мога да им фанеш врата. Ръката вика, преди малко се боля на ръката и викам как така, бе. Е, сега го разбирам. Леко ще им щупиш това, ще чупиш тоягата. Крис, как е, бе? Бориш ли се с дявол? Севич! Севич! Леле, ще запалиме селът. Дръж, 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 дръж. О, то е животно. То е животно. Абе, не го усеща много. Абе, не. Ще ядете с жената с мляк. Ле, ле, ле.
Животно е, брато. Още е много мощен. Да, да, да. Има, е, тука има, си играеш с него. Чакай, се откудни тази десна, че стане сър. Готов си. Браво, бе, Нига. Дай пет. Добър е. Добър е, добър е. Добър е мустакес. Е, толкова дал всяко гоица. Той го натегна адски много. Опа! Не си чутелата, това ми е проблем. Уоу! Има още пауър в него. Не, не ти се хвана главата, бе. Казвам ти. Един гълвът големи. Изрод, да? Айде, Марто фана шаран. Тука ли е, бе? Тука е, бе, тука е. Държиш ли го, бе? Държи ме го, бе. Направи такъм на Black Savage и фана шаранче. Дай ги чеш, бе. Дай ги чеш, бе. Слесте. Скъса ли ти? Скъса ми. Е, че си лев. Скъса ми! Скъса ми! Реклама на тениската, скъса ми! Получаваш тениска, скъса ми веднага. Казах ти, че куките си шит. Не трябваше да го напълш. Батен, си като направи голова. Хубав удар, знаеш как дърпа, защото е фаст акцията и направо я сваля. Искам да направи хубав удар, да видиш за какво става на въпрос. Спини въдица на фидър. Лудница, бат. Криско не мога да се удържи въдицата на шаранчета по едно кило. Да. Ужас. Пада му водата, не е? Ето му, клюцен, виж. Клюц, клюц. Марто хвана се пак шаран. Аз си го взема. Добре, бе. А, тоя съм си го поръчал аз преди 2 часа. Леко, леко, Мартинели, я да го видим. Дай му, дай му, дай му, дай му сейв. Леко, леко, че ще изправи куката и тоя. То не пречи. Ще тръкне, ще тръкне. Ох, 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 шаранеш. Ето, о, шаран чака. Тръгна да те реже с гръбната перка, да знаеш. Ма няма как да отреже този монтаж. Аре, бързо преди да го е изял някой сом. Искам Криско да падне за видеото. Еми, само го тръкни леко с Black Savage и Halloween. Ще има изпресна. Накрая ножица. Давай, Крис Бейт. Ти си. Още не е взял ножица. Марсианец, дръж, дръж до последно. Да бе, не го такова. Чай, че тука Крисът. Трябва само леко да го попра... О, това красава. Baby Shark. А така, къпа, къпа очите. Ей! Аре, бе, къп! Аре! Дай пет! Так, и пада! Чакай, бе! Това ще е най-якото Give Me Five, ако паднеш. Дай! О! Кило шаранес, обаче е красавец. Това е кило и 500-700. Кило е половинка ли е? Не. Страхотно. В 10. Да, бе. Признахте, бе, признахте. Пак се, бе. Сом ли, бе? Да. Сома му, на айфонската блесна ли, бе? Да, айфонска. Попиляване, попиляване, не мога си платите ри. Я държ да го ви. Е, откачи ли го? Да. Късмет. Жалко. Риболов на африкански сомове приключи. Даже хванахме един шаран за края. Всички тука севиджи, а, само даката от Twitch Fishing. Тие дваната са от конкуренцията, Savage Gear. Трябва да се отдържи. Африканския сом в сравнение с европейския дърпа 2-3 пъти повече. Поне направо чупеше въдиците. Дори и тия яки сопи, дето го ги ловихме с тях, пак ги сгъваше. Е така. Ако това видео ви е харесало и искате пак да ходим по сигнали на хора, които ни пишат във Facebook, напишете долу в коментарите и не забравяйте се абонирате, както и да натиснете камбанарийката. Айде сега може да видите Twitch Fishing кутиите и новите Twitch Fishing шапки. Айде!